и водите, приемането и съблюдаването на конкретни мерки за съхраняването на предприятието, продължаване на неговото модернизиране и ОЦК, които мерки да гарантират, че ОЦК, но конкретни стъпки и действия, план. От утре се прави това, от други ден се прави това и ОЦК да продължи да работи. В противен случай всички сме загубени. Но не трябва да допускаме това. Следващата стъпка е, ако се наложи, ако не бъдат осъществени срещите, които искаме, протести и в София, пред Министерски съвет, пред Министерство на околната среда и водите. Защото тук трябва да има мерки взети на национално равнище. Мерки взети от правителството, това е структура определящо предприятие. Очакваме и областният управител да съдейства за това нещо, а не да ни убеждава как е областен управител, ама хем на 1000 души, хем на 40 000 души. Не, тя е областен управител на 40 000 души и трябва да реши проблема в момента.